Кайлчова, Севда Стаменова и Симеон Симеонов ще представят лекуване с билки. Хайде, Чедо, хайде да ходим по-бързо, че е старък. Абе, ако си по-малък, ти те дигна, ама сега не мога. Оди да оди, бе, че закъснеме. Не мога, ба, боли ме. Дене, дене, още малко. Добър ден. Здравейте, по-добро. Къде сте одили? Ами одиме на доктора, ма го немеш и се върнахме. Е, какво му на детето? Ами нефелно е, бе, нефелно. 3-4 дена нищо не яде, нищо не спие, и услекна, чисто услекна. Ела, баба, да мине малко, баба, да види какво. Еми, нека. Ухни ми, баба, камене, ухни, така. Камене, камене, ухни. Силно, силно. Ами това са детишни си, Мари, къде си покарала ти на доктор? Това доктор не го лекува. Това се лекува само с билки, с детишни живо биле. Аз са да видя аз дали имам тук такава билки. Ако имам тук. Ами, вижте, ако ни помогнеш, ще е много добре. Оти ни утре патре да отдаме на доктор. Добре, добре. А ти като името, бабо? Симеон. Симеон, най-убавото име. И това царско име. Едно време тук търчехме на този събор по нашия премиер, имахме таков, няколко години имахме премиер с това име. И ние тук търчехме да му целиваме рака. И той обеща да не оправи, ама поизлъжане малко, ама нищо, де. Не го си оправи, както и да е. Я да видим и билката. Намериха билка, имам билка сега. Лесна работа, тя го правиме всичко. Я, бабе, най-напреж да видим тук. Ти се дръпа назад. Не бой се, не бой се, ела по-настам, по-настам. Абе, то не е страшливо, ами е уведливо. Ела, баба, по-настам до мене. Оди, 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 баба. Ще се пресвениш, не има страшно. Оди, бабче. Нищо, ако ти ще те нацепа малко, ма нищо, това за здраве. Нищо, чакай. Добре. Ох, няма страшно, няма това не боли. Дай, баба, тук, баба. Тук малко, айде. Чакай, сайде. Дай, баба, тук. Ела, по-насам. Съвто дръжи микрофона. Ей, тук на гнанията малкичко, не. Така. Така, Симеон, че с тебе работа не имам и ти ти чекаш, баба, сега тя да слуша. Ми че слушам, що ми трябва, че слушам. Ох, сега ти кажа. Та е билка, това е детишни, че убили, ти кажа. И сушено, ти го отнесеш дома и ти сложиш на една керамитка малко жар и ти го нахладиш за тебе. А пък, тая, това е... Ще го сложиш със кухчета. Добре. Това е пресно детишниче обиле. Взимаш го като идеш дома. Имаш ли купаня? Имам и купаня, имам и кавак. Хубава работа тогава. Взимаш билката, слагаш купанята направо и тя щука хубаво. Слагаш малко водичка и като се щука хубаво, детето тя вземе от билката и така тя каже нагоре да тече по лаката надоле. И това събираш, че ти го намажеш коренчето и до там. Чето, ти слушай да ме забрава на нещо, бабе. Съвки микрофона на устата си го слага. Ами, друго има ли да ти кажеш? Ако имате вие нещо да питате, ти ви кажа. Ти питаме. Абе аз покрай това дете не мога да спъбе. Има ли нещо за сон? Боже, за сон. Ще ти дам комбинирана билка за сон. Ти си нещо ядосалата, затова не си спала. Това няма да се ядоса, внучето ми болно, не може да спи усъкта. Чисто това няма да се ядоса. Няма страшно. Сега ще ти дам комбинация от мента, мащерка и маточина. И това се пи, аз не знам. Ще ти кажа, слагаш 3 лъжици в едно съци, в половин литър вода. Да кипи 3 минути да кипне. Сваляш го от дъгине и 20 минути да кисне, след това взимаш по една чашка вечер, преди да легнеш. И на третата вечер ти спиеш като банена. Ето билката, вземи си. Благодаря ти, че ми кажа това да съм хубава. Ти много си чела, бе, много книги, много билки познаваш, знаеш как се събират. Как се слушат, да. Аз съм само една билка.
Коя билка познаваш? Я знам билката Лайкучка. Ама като мина, па не ме лая. Тая билка я нема тук по Балкана нагоре. Тя вирее само по полето надоле. Викаш, аз много знам. Я не съм учила нищо, нищо не съм учила. До второ деление едва завърших. И второто, и не можах да го изкарам до края. Оти дедо беше овчар, заболе го една нога и трябваше да некои да оди с него да му помага да пасе овците. И се откърши на мене, или бех най-маленка, аз не мога да ода по нивите. И айде с дедо овчар. И билките всичко от него знам. Коя къде се бере, какво се, че се берат на слънце, а не в розата сутрин даран, сушат се на сенча и се берат по време на цъфтеж, когато цъфтат, тогава се берат. Това всичко от дедо го знам, ако не съм била на училище. Научила съм само две букви да писам, да взема пенсията там, кога да не слагам палецо. Това знам, друго не знам нищо, ама от дедо за билките знам много. Ами това е много хубаво, че знаеш, че мен ти не излекуваш и мен, ако треба. И детето, па и друг на друг ти каже да дойде да ги лекуваш. Ти имаш ли проблеми нещо? Ами, имам, имам. Абе, имаш ли цър за бегавица, бе? Имам и за бегавица, за стегавица. Искаш ли? Сега не ми треба, ако ми потреба, ще дойде. Имам, така е билки, имам. Имам, всичко имам. Всеки ти билки имам. Ама я не знам да се набера някоя билка, как да я набера. Абе, не... Нема да скубеш, нема да скубеш все корени, с ножичка отлеко горе внимателно. Или само свечето, зависи каква е билката, или стръкчето. От я свикам, ако бера, че си оскубай коренчето и всичко. Нема коренчето, до година нема. А, така трябва, добре. Ами, айде со здраве. Ай. Айде со здраве, да носи живе здраве, всички други да лекуваш. И така. Айде со здраве. Айде всичко. Браво!